аз съм Спайк, известен още като Стасо. И до мен е Рил Тупето, който има канал, ще сложа линк към неговия канал, да не се брои. Да не се бои. И това е една къщичка, която направих за тапейки, за откриването. Вижте, тук сега ще влезе да я покажа най-отгъде. Вижте отвън как изглежда, не е толкова добра, с едно редстон за всичко. И тук вътре като влезем. Няма нищо особено, вижте сега тук има лава, емералд блокчета. Тук отгоре, като стигнем не отгоре, има малко неща и сега ще направя подобрение, да го снимам. Честче. Да знаете, в момента, ако казвам нещо, опитвам се да си сложа това. Аз не знам как се слага. Както и да е. Аз пък знам изящо. Всъщност аз знам. И тук това са То пък е хипер лесно. Знам. Усетих се. Чакайте сега скриншот. Тая слагам. Чай, че се ми я облодва. Ето го. И това е като изцяло. Откривам канала. Скоро ще направим общ канал. Ще снимам и ни трима пичови там, мангали, там тем подобни. И това е. Бай. Спайк Съкъл. От мен това беше всичко.